да изживееш този град. В катакомбите под Света София, на таван с гледка към Невски, с розови домати от Женския, с бири или поне сладолет пред Народния, задължително на есен да си влизал и вътре, да си катерил морените, да си качвал Черни връх, плюс Камен дел и Боянския водопад, да си слизал по стълбичките при Арена ди Сердика, с метрото от Младост до Обели и обратно, минимум час в петъчното задръстване на Цариградско посока морето, София Филмфест, дома на киното, да си минал през чешмите на банята след това, Левски, ЦСК на живо, ритане на Спортна София, нощно каране на лалето, уейкборд след работа на Казичене, първа целувка точно на лилиите в Борисовата, следващите на лифта към Алеко или класика на моста на влюбените. С снимките в етюдите на София, с богатствата на блок Стара София, с находките на Тони Николов, с настолните драски по софийските работи на архитект Войников и за трупа на София на Кирил Христов, с подирите на изчезналите софийски кръчми, с Бохемска София и Виктор Топалов, с литературна София на Георги Тахов, с албумите с стари картички и с царство България в цвят, с кориците на Да Софянер, с пресечките от любими стари филми, разказите на Валентин Пламенов и най-вече с спомените на близките, кой повече, кой по-малко. Всеки пази по нещо от този град. Да си разхождал гости из центъра, обща снимка, обязателно пред Народния. Да си се снимал и с Алеко, да срещнеш стар познат на графа и 100% да се оговорите, да се видите. Да си празнувал сватба тук, уви да си бил и на погребение. Да са те лъгали брокери или майстори, да си се пренасял между квартири, да си гласувал под първолашките рисунки в някое квартално училище, да си се ядосвал за затрита къща или криви плочки, поводи има винаги. Да си се редил пред Света неделя за върбичка на цветниц и после пак, за да минеш под масата. Да си отскачал нарочно чак до фантазията, да си намерил любим графит даже, да си люпил семки на пейка пред блока, да си се разхождал из празните улици, докато всички са се изнесли за празниците, да си протестирал пред парламента, поне един път да си блокирал Орлов мост. Обиколка на Венеца манастири, Клисурският над Банкя, Лозенският под Полуврак, Сеславският, този при Равно поле и разбира се Драгалевският. Разходка с количка в Южния парк, пикник пред двореца Врана, купонна вила в Малинова долина, среща на попа, циклене пред паметника, шляене по Шишман, да видиш Витоша от Витошка, петък в бар Петък, гледката от покрива на Ласъга или Копитото, да си избягал на контрольор в Градския или от кучета в Люлин, да си ходил по нощите в Пирогов с такси за Биг Мак през денонощния драйв-ин на НДК, после кежуал спор за капитализма и задръстванията по България. С трамвай на шопинг в Илиянци или просто през гората на семинарията, пеша до Плиска през Борисовата, с куче на поляната в Ловния, с тротинетка пред НДК, сафари студентския с предтъпкан 280, с колело под Мургаш. Да са те задминавали отдясно по околовръстното, поне веднъж да те засичал пернишки голф, да си се радвал на рендето, тостера и тримера на връщане от Тракия, кукичета от бабите по графа, да си поднасял цветя на паметника на Левски, да си чул новата година между каре блокове в зона Б5, чайките над партийния дом на Пролет, камбаните на седмочисленици точно в 5, когато гълъбите се вдигат на облаци. Концерт в зала 1 на НДК независимо на кого. Музиката в подлеза на университета, излет на камбаните или на Панчарево, да си прескачал Перловската река и между руините зад ротондата, да си обирал джанките пред входа, да си се губил в чуждо ЖК, да си седял до Славейковците или на пейк в Кристал, с коктейл на залез в някой руфтоп бар, Сенс, Милениум, Хаят, в този ред. С книга от телефона в метрото, с истинска книга от български книжици или от Нисим в парка на Военна, Розариума или на венците пред Моч, в бъдеще с парченца от Моча в витрината. На брънч в неделя и с пресечките на Витошка или Оборище или на Шкембе в любимото. С гирос на графа, с тройка кюфтета от Скара бар, с гозбите на Фреди от Ирак при Женския, с пицата на парче при аптека, да си търси успешно денонощна аптека впрочем или поне ключар. Наливна боза в пчела, Дюнер от Мимас, Принцеси от Раковска, Лунар фестивал, Нощ на музеите, Опера в парк, Ейто джаз, Фри София тур, дори ако си местен, панират и алеята на книгата. Да си имал дом тук, не апартамент. Да си имал също и приятели, не познати. Да си обичал някого тук. Само това да е
пак е достатъчно. Друго?